с мен Кристияна и най-големия специализиран онлайн магазин за парфюми Venera Cosmetics. Хиляди хора си купуват нов парфюм всеки ден, но колко от тях всъщност знаят как правилно да го използват, за да могат да запазят аромата му за по-дълго? Първият съвет от нас – винаги нанасяйте парфюма след къпане. Ако кожата е чиста, може много лесно да абсорбира аромата и да го задържи за по-дълъг период. Има няколко начина, по които можете да нанесете парфюма си. Единият е да пръснете във въздуха пред себе си няколко пъти и след това да навлезете в този облак от парфюм. Друг начин е да напръскате четката си за коса и след това да се срещате с нея. Също така можете директно да нанесете парфюма върху кожата си в пулсовите места. Такива са китките, шията, гърдите и зад коленете. Винаги нанасяйте парфюма отдолу нагоре по тялото си, тъй като това е посоката, в която топлината нараства и аромата ще се задържи по-дълго. Има няколко грешки, които могат да се допуснат при горните съвети. Никога не търкайте китките си една в друга, тъй като това има негативен ефект върху аромата. Не нанасяйте едновременно парфюм на всички пулсови зони, защото по този начин може да предозирате. Ако искате директно да напръскате косата си, тогава го направете от разстояние поне няколко сантиметра, тъй като парфюмът изсушава косъма. Никога не нанасяйте парфюм върху дрехите си. Някои парфюми оставят петна, а и не задържат аромата за много дълго, като излезете навън. Използвайки тези съвети, вие и хората около вас ще се насладите на всеки ден, изпълнен с изключителния аромат на вашия парфюм.